Това видео достига до вас с помощта на G-Rix, геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, добре дошли в следващият епизод от Survival Games в Абайлион и по-точно Survival Games 2.0, което означава, че Абайлион са решили да... Абайлион, Абайлион, не знам света, са решили да си апдейт на Survival Games и вече може да се гласува за карта, като гледам Moonbase, Par, Zone, Azalaskin Village. О, това не съм играл от много време, айде да поиграем малко на... Ама нещо, пак има само едни и същи карти. О, впак ли това? Защо всички са еднакви, бе? Аз лети във въздуха. Хари, you're a wizard, Хари. What the fuck? Вау, може ли да съм по-бавен? Направо... Една спауна... Добре, тук успях да открадна нещо. Гони ме някакво човече. Ауч, престани. Аре, ела бе! Ела пак ме удари, бе! Въшка такава. Не бе, това така. Апдейтнали са... Ми се струва... Аре, искаш ли да си бъдем френд? Не, не искаш явно. И аз така си мислях. Вече може да се гласува за карта, не знам колко пъти го казах, но всеки път някой ме прекъсва, този идва ли зад мен. Както преди можеше, също сега се гласува по различен начин, но пак може да се гласува. Но не видях новите карти, не знам защо няма нови карти. Не знам дали са ги махнали. Съмнявам се, ще е супер топ, ако са ги махнали. Но... Това... Не знам. Преди когато можеше да се гласува за карти, се играха... Всеки път се играеше една и съща карта, което беше супер досадно. И се надявам сега да не бъде така, а хората да са по-умни. Лъх, как го направих това? Аз съм паркур мастер. Хората да са по-умняли малко и да... Да играем различни карти, а не всеки път и ние същи бази. Но, не знам. Не знам също още какво са добавили. Видях, че лобито е друго. Вече не се влиза в отделно лоби, а се чака в главното лоби. Там чакаш да ти излезе игра, в която ти да влезеш. Отново е супер тъпо. Преди просто си влизаш и в кю и си чакаш, а сега трябва да чакаш да се появи игра, че да влезеш, че ако успееш да влезеш, аз чаках си от 15 000 години и накрая не дочаках. Не, дочаках, ама беше тъпо. Но както и да, също така, говори си за Байлион Премиум, каквото и да е това, нямам никаква идея. Добре, това не ми трябва. Не знам кога ще излиза това премиум нещо. О! Оу, какъв съвпадък, ние сме точно на ердропа. Добре, ще покличим. Умри, гадино! Дано никой не дойде. Аре, бе! Това е ран ли? Стон. Това въобще не си заслужаваше, бе. Нямам гащи. Трябват ми хубави гащи. Това беше загуба на време, апгрейдахме често ето, което, нали, бива, ама. Гащи ми трябва да гащи. Харгяс, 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 харгяс. Не бе, аре бе, харгяс. Аре бе, харгяс, на колко кръв си, бе? Тиме към детмач. Вече? Уоу! Детмач е различен от тая карта, не съм го виждал до сега. Трябват ми гащи. Къде са всички, олеле? Къде е то, дето го бих? Това ли е то, дето го бих? Той отзаре не ми харесва как стои. Аре, лами, бе! Не знам какво се случи. Как то не се подпали. Тая игра беше на ушким, защо всички са еднакви? Имам чувството, че мишката ми умира и не иска да клика, защото целя нещата в честовете, а те не ми влизат в инвентара. О, тук има такова. Ето пак!
Не иска да клика, бе. Нещо. Имаме нужда от нова нишка, мишка. Спонсор. Какво е това чудо? Какво си ти, бе? Майко, че страшно изглежда това. Добре. Пребихме го. Така. Тук някъде май трябваше да има някакви съндъци или така си. Ето го, един съндък. Лък. И други безполезни неща. Тей. Все още съм яко ръждясал, все още съм яко слаб. Тей, не че преди не съм бил яко слаб, а сега съм упомрачително слаб. Ой. Воу. Оу, ако някой дори да ме бутне, сега ще е много тъжно. Я да видим. Selection chest. Какво да си изберем? Чакайте сега. Трябва ми chest plate, но пък едно iron, stone sword, един диамант. Абе, вземе chest plate. Така, вече сме екипирани и въоръжени до зъби. Ой. Как е влязал там, бе? Искам да го пребия. Отиваме да го пребием. Лагва, яко. Къде отидеш, бе? Абе, ей. Меч. Ох. Ох. Това какво е, бе? Това тигър ли е? Не знам какво е, ма е странно. Имаме... Да бях си взел пръчка, как ти да. Сега. Ако успея да намеря пръчка от някъде... От тук, примерно, струваше си да опитам. Или пък... Ако бях пръчка, къде ли щях да бъда? Ето тук. Аре, бе! Аре, бе! Аре, бе! Пръчка! Фак! Имаме supply drop, който е на 998-140. 998-140, това е нататъка. 140 е нататъка. Тоест, нататъка. Което е другата част на мапа, но би трябва да стигнем за 30 секунди. Да, но не знам. А, ето го. Той е бил паднал, затова не се вижда бикана. Харгас! Харгиас на този чест, чистоляк. Аре, бе! Iron Sword! Ето, добре. Боговете се усмихнаха и... Добре, няма да ги оставам тия неща тука. Това ще го държим така. Iron Sword. Ами... Би трябвало тая игра да не е загубя. Ама би трябвало. Като си знам късмета, най-вероятно ще умра по най-тъпия начин. Да изидам този пържуляк. Остават 5 човека, което значи, че трябва един да умре. За да отидем към Deathmatch и той си погина. Добре! Я да видим последния чест. Нищо интересно, ще оставим тия неща тук. Мога да направя стрели, имам такова, имам онакова. Така, ще оставим някаква по-хубава храна тук. 10 стрели. Бронята ми не от най-хуите, но... Всеки може да спечели с хубави неща, важното е да спечелите с нехубави. И тук някой е бил. Добре, има един човек с фул айрон, който трябва да го бъде препляскан моментално. И другите ще бъдат изи пизи. Този иска тим, сега ще му напълним тима с стрели. Ага. Ага. Ботуши? Не. Какво правиш ти, бе? Ей. Охо-хо-хо! За сега съм пуснал само една. Две. Пак. Аре, лави, бей! Охо-хо-хо-хо! Get so destroyed! Чакайте да... Ауч. Ауч. Бяха безплатни изстрели. Лагва. Този лагва доста. Тежко. Ah!
кога не съм печелил игра? Този има скрит ранг. Остана като спечели го е. Най-добре ли съм? Като ми пише Congratulations to heaven for winning the match. Плот твист, казвам се Булютрон. Добре, сега какво оставам си тука завинаги? О, това ми хареса. Стана хубаво препляскване. Ако епизода ви е харесал, оставете лайк. Или пък споделете клипа, каквото ви е на сърце. Абонирайте се, ако ще не сте, ще си следващия. Довиждане!